Здравейте! Отново сме да готвим с Майкъл. Днеска ще направим едно невероятно блюдо. За целта ни е нужен един лук, който лук обелваме и нарязваме. Следващия необходим продукт са ни 2-3 моркова, както и малко чесън. 2-3 моркова, които обелваме. Добре измитите моркови ги нарязваме на кръгчета или на полумесеци, кой както предпочита. Пилешкото месце се нарязва на ситничко и се добавя заедно с ситно нарезания магданоз към вече врящата се супа. Ох, че горещичко бе!